богаті до тежі, очушті обіді і чужді ложі, ті не заблабвай, ті не тежі, тіху і просто на обсі кажі. Свята ти кува, свята ти чудесе, свята ті на душа, нішто чи някой примето днес, няма да пише за тебе шест, бей і са з песен година кажи, тихо і просто на ум си кажи. Света те хува, света те чудесе, света ти ме нужда, або друг розкажи, своя та рана сам преважи, твоя та песен са з друг не збіжі, тихо і просто на ум си кажи. Света ти хува, света ти чудесе, света ти ма нужда, международен фестивал Кръстопът на музите. До нови срещи през 2019 година. Ние сме тук и ще ви очакваме на същото място края на месец октомври 2019. Довиждане! До нови срещи!